Здравейте! Днес ще ви разкажа за Pfizer, една от най-големите фармацевтични компании в света. Тя е американска многонационална компания, една от най-големите. През 2018 година се нарежда на 57-мо място в списъка на Fortune 500 за най-големите американски компании по общ приход. Централата на компанията се намира в Ню Йорк. Pfizer разработва и произвежда лекарства и ваксини в широк спектър от медицински дисциплини, в това число в имунологията, онкологията, кардиологията, ендокринологията и неврологията. Сред по-популярните лекарства са Липитор, аторвакстастин, използван за понижаване на кръвния холестерол, Лирик или прегабалин за невропатична болка и фибромиалгия, Дифлукан, флуконазол с орално противогъбично действие, антибиотикът Зитромбакс, Виаграт за еретична дисфункция и Селебрекс с противовъзпалително действие. На 19 декември 2018 година Pfizer съобщават, че ще се слеят с британската GlaxoSmithKline, като последната ще запази дела на акциите си от 68%. Pfizer е част от промишления индекс Dow Jones от 2004 до 2020 година, когато е обявено, че компанията ще бъде заменена от Amgen в индекс. През 1849 година братовчедите Charles Pfizer и Charles Urquhart основават Charles Pfizer Company в дървена тухлена сграда в Бруклин, Ню Йорк. Новаторското и масово производство на лимонена киселина донася началния успех на компанията. През Втората световна война Pfizer се отзовава на призив от страна на американското правителство за ускоряване на производство на пеницилин. От всички компании, които се занимават с масово производство на пеницилин, единствено Pfizer използва ферментационна технология. През втората половина на 20 век компанията получава ново бързо развитие. Значителната експанзия на Pfizer на международния пазар води до това, че компанията установява дейността си в Белгия, Бразилия, Канада, Куба, Англия, Мексико, Панама и Пуерто Рико. През 1961 година Pfizer премества централата си в Манхатън. Последното десетилетие на века е плодотворно време, в което компанията пуска на пазара нови продукти. Между 1993 и 1998 година Pfizer въвежда революционни терапии за високо кръвно налягане, депресия, еректилна дисфункция и бактериални инфекции. През 2000-та година придобиват Warner Lambert, през 2003-та фармация и през 2009-та придобиват Veid. Как се развива Pfizer днес? Те имат повече от 55 производствени обекта по целия свят. Работят на 175 пазара, на които Pfizer продава своите продукти. Имат над 200 съвместни научно-изследователски проекта и над 78300 служители, работещи за Pfizer по целия свят. Те изведаха и ваксината срещу COVID-19, като резултатите от проучването сочат, че тя е вероятно една от най-надежните. Тя има работното заглавие BNT-162 и се разработва съвместно с BioNTech, които са базирани в Майнц в Германия. Започва в средата на януари 2020 година и вече са на етап на нейната реализация. Малкото синьо хапче е другото, което носи огромните печалби на Pfizer. Най-известният, един от най-печелившите продукти на Pfizer до сега е Viagra, както повечето други големи открития, и то се случва съвсем случайно. Химиците от лабораториите на Pfizer се опитват да синтезират лекарство за лечение на високо кръвно налягане и ангина пекторис. Ранните клинични проучвания обаче показват, че лекарството има много малък ефект върху ангината, но може да предизвика ерекция. Така Pfizer решава да пуснат лекарство за еректилна дисфункция вместо за ангина пекторис. Лекарството е патентовано през 96-та и одобрено на 27 март 1998 година. По време на одобрението си Viagra има най-бързия първоначален растеж на продажбите, отпускането на който и да е продукт с рецептата, като достига продажби от близо 2 милиарда долара през 2008 година.
Към днешна дата 66 милиона мъже по света са използвали Виагра, а 40 тона от лекарството се продават годишно. Миналата година Pfizer има приходи от повече от 52 милиарда долара. Най-продаваният продукт на гиганта е Лирика, който представлява почти 10% от годишните приходи на компанията. В Pfizer работят, както вече казахме, близо 90 000 души по целия свят. Най-голям дял в собствеността на американската компания имат инвестиционните фондове, около 39%, докато останалите 33% са в ръцете на институционални инвеститори, банки, пенсионни фондове и други. През последните 80 години никой от ръководството на Pfizer не е в семейството, на което компанията е кръстена. Последният е Емил Pfizer и той ръководи компанията от 1906 до 1941 година. Баща му Чарлз, истинското му име е Карл, влиза в фармацевтичния бизнес през 1849 година с братовчет си Чарлз Ерхард. И двамата са първоначално от германския град Лудвигсбург. Чарлз Pfizer и Ко е със седалище в Ню Йорк. По време на гражданската война в САЩ, търсенето на болко успокояващи консерванти и дезинфектанти се увеличава, така че Pfizer се фокусира върху този пазар. В края на 19 век компанията става водещ производител на лимонена киселина в САЩ. Тъй като новите напитки като Coca-Cola и Pepsi-Cola стават популярни, търсенето на лимонена киселина се увеличава и този продукт се превръща в основен източник на приходи на Pfizer през следващите десетилетия. По време на Втората световна война компанията се превръща в водещ световен производител на пеницилин. Това дава допълнителен тласък на Pfizer и от 50-те години нататък започва глобалната експанзия на гиганта. Първият продукт, който им донася 1 милиард долара годишни продажби, е противовъзпалителното лекарство Feldin, лансирано през 1980 година. През следващите години компанията прави солидни продажби и на другите си продукти, като антидепресанта Zoloft и стигаме до Viagra. От началото на 2000-та година Pfizer разчита силно на растежа на придобивката си, което го прави една от най-големите фармацевтични компании в света. Те печелят големи пари, но са изпълнени с много силни противоречия. През 2007 година нигерийското правителство завежда дело срещу Pfizer, обвинявайки гиганта, че използва 200 нигерийски деца като експериментални мишки за тестване на експерименталният антибиотик Труван. Pfizer е обвинен в смъртта на 11 деца и причиняване на сериозни щети на здравето на оцелелите. Правителството на Нигерия поисква 7 милиарда долара компенсация от името на семействата на загиналите и засегнатите деца. През 2009 година компанията трябва да плати рекордните 2,3 милиарда долара щети в САЩ за фалшиво популяризиране, подкупване и прикриване на странични ефекти от наркотици. Pfizer се признават за виновни за неправилно етикетиране на аналгетичния продукт с оговорката, че не са имали намерение да заблудят или прикрият някого, тъй като рекламират лекарството за лечение на остра болка в дози, оценени по-рано от Американската администрация по храните и лекарствата. Преди 8 години Pfizer се съгласява да плати глоба от 60 милиона долара за подкуп на лекари в Хърватия, България, Китай, Чехия, Казахстан, Русия и Сърбия между 1997 и 2001 година, всички направени с цел да се предписват лекарства на фармацевтичната компания. В САЩ Pfizer е известен като един от най-големите лобисти на политическата сцена. Например, през 2010 година те са похарчили 25 милиона долара за лобиране, докато дебатът за здравната реформа е бил в разгара си. Тесните връзки на Pfizer с правителството на САЩ са потвърдени по случая с бившия върховен комисар на FDA Скот Готлиб. Той подава оставка през април 2019 година и 3 месеца след като бива изгонен от държавния регулатор, се появява в ръководството на Pfizer. В
тази връзка твърденията на бившия президент Тръмп, че Pfizer умишлено отлага обявяването на ефективна ваксина срещу коронавируса, за да загуби той изборите, не изглежда толкова невъзможно. Особено ако знаем, че Тръмп е бил във война с фармацевтичната индустрия заради цените на лекарствата. През юли 2020 година Тръмп подписва 4 указа за намаляване на цените на лекарствата, отпускани по лекарско предписание. Американската асоциация на фармацевтичните производители и изследователи го нарича безразсъдно отклоняване, което отслабва отговора на пандемията от коронавирус. И така, скъпи мои приятели, в моя канал Дневниците на професор Невяна Кръстева аз качвам съдържание за маркетинг всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!